Коя честота крие хармонията на Вселената и умишлено ли ни отнеха? Един от най-екзистенциалните въпроси в днешно време. Ето откъде идва конспирацията. В даден момент правителствата по света издават указ, с който наредили на всички да настроят тонът Ла на 440 Hz. Твърди се, че има нещо зловещо около честотата 440 Hz. Говори се, че фондация Рокфелер е имала интерес да гарантира, че Съединените щати ще приемат стандарта през 1935 година, като част от войната срещу съзнанието, водеща до контрол на музикалният култ. Тази теория казва, че настройката на цялата музика по света на 440 Hz я превръща в военно оръжие. Дали това е така? Има много сериозни изследвания, потвърждаващи разрушителното влияние на честотата 440 Hz върху човечеството. Има и такива, които оспорват теорията. Но дали са достатъчно убедителни или просто поредната шепа прах в очите, предстои да разберем в това видео. Тонът Ла е музикалният тон, който представлява отправната точка за настройването на музикалните инструменти. Уредът, наречен камертон, взима тонът Ла винаги по един и същи начин, но той възниква едва през 1711 година. Как тогава са били настройвани музикалните инструменти преди това? Отговорът е, че музикантите са използвали ушите си. Те са настройвали нотите една спрямо друга и инструментите един спрямо друг. Знаели са височините или честотите, без дори да са имали тези научни познания и кои от тях им звучат по-добре заедно. В крайна сметка, много ранни произведения използват честота близка до 432 Hz за тонът Ла, пред това настроена просто по усет. Интересно, нали? Как обаче се твърди, че се отразява промяната от 432 Hz на 440 Hz на хората? Твърди се, че като резултат от нея хората започват да мислят и да се чувстват по определен начин. Те се потапят във вътрешен хаос. През 1953 година честотата 440 Hz е въведена като стандарт, въпреки протестите на професор Дусалт от Парижката консерватория, който е написал референдум, подписан от 23 000 френски музиканта. Те са настоявали да не се стандартизира настройката на тона Ла, за да се запази музикалната хармония и музикалната вибрация на Вселената. Според конспиративната теория, тонът Ла, настроен на 432 Hz, е бил съвсем умишлено скрит от света, защото това е точката на баланс в природата. 432 Hz е вибрация, застъпена в принципа на златното сечение, известно още като златна пропорция или божествена пропорция, и обединява свойствата на светлината, времето, пространството, материята, гравитацията и магнетизма към биологията, кода на ДНК и съзнанието. Естествената настройка на 432 Hz има дълбоки ефекти върху съзнанието на клетъчно ниво в нашето тяло. Чрез настройката на музикалните инструменти и използването им на 432 Hz вместо на 440, атомите и ДНК започват да резонират в хармония с спирала на златното съотношение в природата, споделя Брайан Колинс. Архаичните египетски инструменти, които са били открити досега, са настроени предимно на 432 Hz. Музиката е вибрация, енергия. Гласът на всеки човек има своя звукова честота. Мислите също са вълни, които са изпълнени или с хармония, или с дисонанс. Индийските философи с векове лекували и поддържали здравето на хората с помощта на речта. В книгата «Тайната сила на музиката» Дейвид Тайм твърди, че не съществува нито една функция в човешкото тяло, която да не е в подвластна на музиката. Изследване показва, че музиката въздейства на храносмилането, вътрешната секреция, кръвообращението, храненето, дишането и така нататък. Тя въздейства на тялото по два начина – с пряко въздействие, т.е. влияние на звука върху клетките и органите, и косвено, чрез въздействието върху емоциите, които на свой ред влияят върху много процеси в човешкото тяло. Друга теория твърди, че нашето подсъзнание, нашият организъм, разбира, че честотата от 432 Hz е пробуждане, разкриване на сърдечния център, на любовта, хармонията и радостта. Тя се нарича честота на Вселената. А 440 Hz е ментално ниво, нивото на егото, на контрола, страха и властта. Също така може да чуем, че музиката с честота 432 Hz успокоява, звучи ясно и приятно за слуха, положително въздейства върху чакрите, разширява чувстването през сърдечната чакра и ускорява нашият духовен растеж.
Открити са архаични египетски инструменти, които били настроени на честотата 432 Hz. В Древна Гърция музикалните инструменти също били предимно настроени на 432 Hz, както се твърди и за инструментите на Орфей. Платон, Хипократ, Аристотел, Питагор и други велики мислители и философи от античността притежавали безценни знания за целебното въздействие на музиката върху човека и лекували много болести именно със силата на музиката. Тези звукови честоти са използвали и в древните григориански песнопения, като великия химн на свети Йоан Кръстител. Според църковните власти, те били загубени преди много векове. Тези мощни честоти били открити от доктор Джозеф Полео и това е описано в книгата «Целебните кодове за биологически апокалипсис» на доктор Леонард Горовиц. Ето кои са лечебните кодове на нотите в тоновата стълбица според тази теория. 396 Hz. Освобождаване от чувството на вина и страх. 417 Hz. Заличава травматичните преживявания и улеснява промяната. 528 Hz. Може да доведе до красиви трансформации и чудеса в живота, възстановяване на ДНК, резонира с човешкото тяло и природата. 639. Подобрява и укрепва взаимоотношенията с другите. 741 Hz. Пробуждане на интуицията. Осигурява силата на самоизразяване. Прочиства токсините на клетъчно ниво. 852 Hz. Връщане към духовния ред. Честотата от 432 Hz се получава според тази теория по интересен начин. 24 часа по 60 минути по 60 секунди, което прави 86400 делено на 2 43200. Точно тук обаче теорията губи почва под краката си и бива оспорена. От друга теория, която твърди, че аргументите за числови или мистични свойства на числото 432 са несъстоятелни. Важно е да се разбере, че 432 Hz се отнася до броя на вибрациите в секунда, а една секунда е доста произволно избрана единица. Но как така, като една секунда си е една секунда? Първоначално от древни времена до средновековието часът е бил разделен на 2, 3, 4 или 12 равни части, но никога на 60, така че дори понятието минута не е съществувало. А какво остава за секунда? Части от минута изобщо не са били използвани, защото е нямало устройства, които да измерват толкова кратки периоди от време. Ако бяхме останали с разделянето на всичко на 12 части, секундата можеше да е 1/12 от минутата, или може би 1728 от часа, което би дало напълно различни числови стойности за същата честота. Практиката за разделяне на минутата на 60 по-малки сегмента се появява едва през 16 век и дори тогава различните часовници отмерват с малко по-различна скорост. За да стандартизират измерването на времето, хората определят единиците време, като взимат средна стойност за продължителността на деня, което е някаква част от годината, което пък измерват като времето, което трябва на Земята, за да се завърти около оста си спрямо Слънцето. Първите часовници, които биха могли да проследят по-точно секундите за по-дълги периоди, са конструирани едва през 18 век. Тук обаче стигаме до едно още по-голямо но. През 40-те години на миналия век учените откриват, че скоростта на въртене на Земята не е постоянна, а секундата в крайна сметка бива предефинирана като продължителността на периодите на излъчване, съответстващи на прехода между двете свръхфинни нива на основното състояние на атома Цезий-133. В продължение на теорията се казва, че в ерата на Бах е нямало стандартизиран начин за настройка на инструменти. Едно и също произведение е можело да звучи много по-високо или много по-ниско, в зависимост от това къде и кога е било изпълнено. Височината на музикалните инструменти се променя с течение на времето, дори поради топлина и механично износване. Така че докато камертонът не бил изобретен през 1711 година, е нямало начин да се направят настройки, такива, че да има хармония между различните региони и дори изпълнение в един регион. Въпреки това, дори след изобретяването на камертона, не е имало единна стандартизирана настройка. Добавя се и връзката между дебелината на струната и нейното напрежение.
Колкото по-високо е напрежението, толкова по-висок е звукът. И колкото по-дебела е струната, толкова по-нисък е звукът. Ето защо контрабасът има огромни дебели струни, докато цигулката има тънки струни. Оказва се, че струните звучат по-добре до определен момент, когато напрежението им е по-високо. Снабдяването обаче с по-дебели струни не е било толкова лесно през 19 век. Производството на струни било сложна процедура, така че вместо да се променя производствения процес, било много по-лесно да се настроят същите струни на по-високи нива, за да се увеличи напрежението и по този начин да се подобри звукът. Оркестрите, които се състезавали помежду си за по-добър звук, започнали да настройват инструментите си все по-високо и по-високо. Това в крайна сметка довело до проблеми за певците. Теорията твърди, че по настояване на певците, френското правителство направило настройката 435 Hz официално стандартна във Франция през 1859 година и много оркестри и оперни театри в Европа приели този стандарт. В Великобритания обаче френският стандарт се интерпретирал по погрешен начин. Той се разбрал като относителен към определена температура, поради което британските оркестри обикновенно се настройвали на 439 Hz. През 1939 година се състояла международна конференция, проведена в Лондон, която довела до препоръка да се използва 440 Hz като компромис между различните системи за настройка, използвани по това време, някои от които достигали над 450 Hz. В крайна сметка, през 1955 година стандартът от 440 Hz е приет от Международната организация по стандартизация (ISO). На практика, цялата комерциално произвеждана съвременна музика днес е настроена на 440 Hz. Въпреки това, някои симфонични оркестри пренебрегват стандарта и се настройват на 441, 442 или 443, докато оркестри, специализирани в по-стара музика, понякога могат да използват настройка близка до тази, за която е написано произведението, което може да варира от 415 Hz до 470. След като изложихме фактите от двете страни на спора, ще ни е много интересно да научим какво е вашето мнение по въпроса. Манипулация ли е честотата 440 Hz или е просто един стандарт, с който вече музиката звучи еднакво в цял свят? Не забравяйте да ни подкрепите, като споделите това видео и се абонирате за канала.